Здравейте, как сте, какво правите? Не сме се виждали около месец, повече от месец. Затова днес реших да снимам. Просто филмора се бъгна и аз. Вече сте снимал с друга програма, може би KineMaster или нещо такова. Аз снимам от компютъра. Да, и за първи път да не е разхвърлено зад мен. Това е постижение. Да, днес реших да ви покажа любими продукти за месец септември. Той мина доста давна, но нали за това любими продукти? Просто любими продукти за месец септември. Да. Нещата не са фрапиращо много. Те са нормално количество около 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11. Там някъде. Да, според мен това не е много. Да, днес трябваше да си взема бутилката My Bottle, но не ми я дадоха, защото аз нямам лична карта. А днес е събота. Вие най-вероятно ще гледате видеото днес. Да. Добре, нека да започваме с видеото. Да, първото нещо, което действително преоткрих, беше ето този крем. Много сладка опаковка. То от Jumbo на някаква марка Виктория. Така. Облекотяващ крем за лакти и пети. Взех си го доста отдавна. Показвала съм ви го в едни от първите ми първи клипове. Може би втория ми клип. Да, доста не е стар. Хубав е. Единственото нещо, което не ми харесва е, че той е като супа. Много е течен. Но сега се е изгъстил, тъй като аз го оставих така в фризера да се изгъсти малко. Той замръзна, но се оправи после. Да, 150 мл. Не мирише много хубаво, но има много яка опаковка. Много е яка. Да, имам си татуировка. Да. Не знам какво да кажа за него. Просто опаковка. Взех си го, защото зимата лактите ми стават ужасни. Да, следващото нещо, което съм си купувала преди 2 седмици, може би, е този шампуан на здраве. Не знаех, че са против пърхот, защото на мен ми се лющи главата. Става ни гадни люспи бели и е точно като пърхот, отвратително. И аз си го взех. Исках да търсих в аптеката на Head and Shoulders, но нямаха. По принцип на Head and Shoulders шампуана с ментата или лимона е много хубав. Този на здраве не е от най-хубавите. Струва 5 лева и 16 стотинки още с цената. Използвам съм го само един път. 100% без пърхот, тестван, колаген за тънка. Коса моята изобщо не е тънка. Да, за това сгреших. Че си взех точно този, но мирише много яко. Сега не мирише толкова яко. Добре мирише на шампуан. Да. И помага, но на мен лично много ми изсушава косата, затова всеки като използвам този шампуан. Да, защо всеки клип аз събарям нещо? След този шампуан аз използвам и този балсам на Ultra. Той е много хубав с маслина. Да, той е на гарниер и страшно мекотява косата. Да, още е мека. 200 мл закупен модем. Не помня колко струваше, защото е купен доста отдавна. Следващото нещо, което не съм много доволна от това, че се изхабява страшно бързо, е това, как се казваше, мляко за тяло на Котич. Мирише уникално на карамел. Има малки частици карамел в него. Да, много яко мирише. Така изглежда. Добре, не се хаби толкова бързо, но за около 2 месеца се хаби. Но не е много скъп.
То е 7 лева. Тук си има такова, дето като го завъртиш, се отваря и изпомпва продукт. Като го завъртиш и да натискаш, то нищо няма да изпомпи и затова ми харесва, защото сестра ми не може да го унищожи. Някъде ето до тук е на светлината, като го погледнеш, то си личи до къде е. Да, изпомпваш 4 пъти или там колкото искаш, се мазночиш. Да, но има малки частици карамел, както ви казах и аз, защото съм пълен глупак. Реших да го опитам и не беше вкусно. Да. Следващото нещо, което е на Балея и от DM е този душ крем с манго. Мисля, че е душ гел, но няма значение. Душ геловете, душ кремовете също са много хубави. Да, този с манго 300 мл. Като другите. Манго. Обожавам манго. Да. Много як. 2 лева. Лев и нещо. Имат страхотно ниски цени и страхотни аромати. Да. Следващото нещо, което не бях използвала доста отдавна и започна да използвам зимата, бяха тези 2 iOS-а, този с кокосово мляко, този с мента. Ето този, вижте колко много е използван. А този не чак толкова. Лично на мен този с кокосовото мляко много не ми харесва. Той е от Enzo, този е от Beauty Zone в Mall Галерия или Mall Plaza. Mall Галерия. Да, този някакъв много сладък. Като си поближиш устните става много гадно, много сладко. Но да, страшно много ми харесва тези 2 iOS-а. Да. Следващото нещо е ето този молив на Kylie Jenner, който също е много стар, но мирише много хубаво на какао. Шоколад. Да, много е хубав. Има много мека текстура, така да се каже, да знам. Доста тъмен цвят. Хайде де. Ето така изглежда. Мирише уникално. Той вървеше с червилото на Kylie Jenner, кафявото, което също е доста по-кафяво. Да. Смятам пак да си купя на Kylie Jenner червил, но по-розово, по-нюд цвят. Да. Май колко е червил съм взела. Добре, отивам да взема другото. Правилното. Така, тършуваме. Добре, няма го. Говорим за едно червил на Essence. То е доста хубав кафяв цвят, доста хубаво червило. Да, лично мен много ми харесва. Цената му беше 5 нещо, 4,99 май беше. Но лично мен страшно много ми харесва. И да, предпоследният продукт, даже не е продукт, то е нещо като инструментче. Да. Ето това за вежди, което се оказа за мигли. На мен доста ми харесва. Да. Леко извито е и е доста мръсно. Трябва да го почистя. Да, лично мен страшно много ми харесва. Не съм го използвала за мигли, но смятам и че и тя ще ги разресва и ще ги прави хубави. Но ми харесва, на цена от 3 лева от DM закупено. И последното нещо е тази мини Рексона стик. Мирише уникално. Подари ми я Мими. Забравих и фамилията, извинявай Мими. Доста използвана. Мисля, когато свърши да си купя по-голям размер. Но пак ролон. Добре. Съм непохватна, не ме съдете. Да, помислих, че съм си изгубила едната такава рексонка.
Рексонка. Защо Рексонка? Рексона и си купих друга. Защото тази глава, освен за красота, за какво да се използва, нали? И да, сега имам две, когато свърши тази, ще си използвам другата, която също е свършила. И ще си купя по-голям размер. Да, хора, надявам се клипът да ви е харесал, завърнах се. Извиняйте, че няма доста чисто видеа, но училището започна, контролните дойдоха, двойките също. Не, аз нямам двойки за сега. Да. Да, смях да направя много нови видеа, но за жалост това няма да стане скоро, тъй като училище. Ще се старая всяка седмица да има по едно видео. Надявам се това да стане. Рекламирам един канал на един приятел, казва се Вакс, долу ще има линк. Ще се помъча да го изпиша някъде тук с екрана, но не знам дали ще стане. Защото филмора не тръгва. Пък и много гадно, когато използваш филмора, ти излиза един гаден голям надпис по средата и пише Филмора Go. Това е защото използвам безплатната версия, така да се каже, но това е гадно. Филмора да махна този надпис. Добре, хора, да. Обичам ви и се надявам, ако решите, че искате някои от тези продукти, да си го закупите. Не правя това видео в никакъв случай за да се хваля, само да ви помогна с нещо. И защото трябва да снима нещо. Та да, това беше всичко от мен. Чао!